Здравейте на всички, аз съм Керочен 123, а това е братовчет ми Speed 79. Здравейте. Това е епизод 3, влакчи. Четвъртия епизод ще е първо. Да, направихме влакчи, едното е неговото, другото е моето. И започваме с моето. До лавата му казвам къде съм. До лавата съм. Давай. Оттам се спускаме и от тук е страшна зона. Да, се спускаме и бам! Уху! Но лавата ли си вече? Аз минах лавата. А водопада, да. Сега се качвам нагоре. И аз. Сега излязох. Ето, да! хе-хе! Това е... Мисля, че е най-добрият епизод. Състезание. И готово, аз стигнах и това беше. Количката ми тръгна. Сега се спусни от мене, от моето. Ти от моето. Да. Аз тръгвам. Абе, за кого тръгна? От тук така. И... Уху! Супер. Нагоре и надолу. Нагоре. И... Оха. Нагоре, надолу. И от тук. Така. Нагоре. Сам и свършва. Това беше третия епизод. Аз съм Керочен 123, братовчет ми Speed 79. Следващия мап и епизод Паркур мап. Довиждане!